Връченце? Къде е връченце? Аз съм тук като голям човек. Така да си чучиш Ето, сам. нещо, което другите хора няма да имат. Видео от пейката на Южния парк през 2017 година. Да, чучи. Чучи сам. Ще покажеш ли на нашето все още неродено дете корема си, където е било? Оп. Ето. Тумбалаки. Тумбалаки, бубалаки. И Кокорчо. Кокорчо Сърдитков. На здраве. Маме, я кажи здрасти. Тук сме. Здрасти! Здрасти, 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 здрасти. Здрасти, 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 здрасти. Кажи здрасти, бе. А? Борко? Здрасти. Пуф. Много си бесен. Коремчо. Много си бесен. Днес си без нур. Без нурче. Да? Без нур. Чакай, така се вижда Коремчо. Коремчо. Къде е коремчето? Я пипни тук. Тук има едно дупе. Тук има едно дупе. Като твоето дупе, ама малко Да. по-малко. Не го занимаваш, иначе ще без нея. Като го занимаваш с нещо, тики, таки, туки, таки, туку, така. Иде, туку. Да? Що се стега сега, Бор?